Здравейте! Аз съм Мила. Аз помагам на жени да направят връзките с мъжете си отново сплотени и страстни, без активното участие на мъжете им. И дори всичко да изглежда безнадежно или завинаги загубено. Когато се сгодих преди години с мъжа ми, бях на върха на щастието. Най-накрая бях намерила перфектния мъж за мен. И той току-що ми беше предложил женитба по най-романтичния възможен начин. Всичко беше като в приказка. Докато не започнахме да живеем заедно. Изведнъж всичко започна да изглежда по-скоро като драма-трилър. Караници, студени войни, дни наред мълчание, студенина, липса на физическа интимност. Беше доста самотно. И като образована жена, която беше изчела всичко, публикувано по въпроса за интимните взаимоотношения между мъжете и жените, аз знаех, че знам как трябва да бъдат нещата. Ясно беше, че проблема беше в мъжа ми. И с опитите си да го образовам по въпроса за това как да бъде по-интимен и по-близък с мене, само влуших нещата. Той започна да говори за раздяла. Тогава захвърлих всички книги и теории за интимните взаимоотношения. Някои от тези книги, между другото, бяха писани от хора, които бяха разведени или в нещастни връзки. И вместо това намерих група жени, които имаха сплотени, страстни и щастливи връзки с мъжете си. Реших, че може би те имат по-достоверна информация за това как да имам щастлива връзка с мъжа ми. Когато започнах да разговарям с тях, някои от техните съвети ми се струваха абсурдни, но реших, че ще дам последен шанс на връзката си. Само няколко седмици по-късно мъжът ми дойде при мен, докато работех, прегърна ме и каза: просто искам да съм до теб. И си каза: това работи! От тогава нещата между нас вървят само нагоре. Вече 10 години с мъжа ми се радваме на топла, изплотена и страстна връзка. И аз поисках тези жени да ме научат как да мога да помагам и на други жени в същата ситуация. И така стартирах цяло движение да спрем разводите в България. Стотици жени в България и хиляди по света използват 6 умения за интимност на Лора Дойл, една от жените за щастлив брак, за които говорех преди малко, за да направят връзките си не само задоволителни, а процъфтяващи. И с 6 умения на интимност и ти можеш да научиш точните фрази и стъпки за комуникация с мъжа ти по всеки въпрос. Отглеждането на децата, финансите, физическа интимност, как да подходиш с свекър и свекървата, ваканции, пътувания, за да можеш да усетиш силата на тези умения. И ако това е, което искаш за себе си, тогава добре дошла в нашето общество жени, които искат да имат топли и сплотени връзки. На точното място си. Тук ще получиш подкрепа за това как да приложиш уменията в твоя брак, така че всъщност те да работят за теб и връзката ти. От мен, жена като теб, която е била в разпаляща се връзка и е трансформирала тази връзка в връзка, в която има нежност, изплотеност и щастие и е създава щастливо и сплотено семейство. Жена, която знае какво работи. Не само на теория, а и на практика. И не само това. Аз също съм тренирана в това да успешно да мога да подкрепям жени и други жени в техните трансформации, което не е нещо лесно и не е нещо, което всеки може. Затова се изисква много обучение. И твоя брак е твърде важен, за да получиш нещо различно от това. Някой, който знае как да ти помогне. Не би могла да знаеш какво е възможно за теб и връзката ти, докато не станеш част от нашето общество и не получиш тези практически и приложими прозрения, които можеш да получиш само когато прекарваш време с мен и други дами от нашето общество, които са били успешни в това да направят връзките си сплотени и страстни отново. Ще се видим скоро отново тук. Нямам търпение да се запознаеш с 6 умения за интимност и нашето общество и жени, които са трансформирали връзките си с техните вдъхновяващи и изпълнящи сърцата с надежда истории.